roof too deep wet, but he could not blow the house. Chimney. Тоест, той няма дистанцион. И пазаха ли време състезание. Да видим кой робот, кой ще изблъсква. Имат странни оръжия, които виждате ли? Още пак кръстите ви пръвни. Просто се закопирате. Ще се закопираме, но... Дай ми сега едно жълто цвете. Точно, едно. Дай сега едно да Ей, ти ме да дадни гръка!